Уважаеми зрители, предстои среща с едно момиче, което създаде прецедент в историята на Гласът на България, печелейки формата с народна песен. Тя се казва Петя Панева и ни е приготвила поредната изненада. С нея Рая Пеева, която също участва в Майстор и Маргарита, заедно с Койна Русева, защото тя е актриса на Младежкия театър. Рая, здравей! Здравей, Сашо! Много съм щастлива да съм заедно с Петя Панева и Георги Андреев. Здравейте! Много ми е приятно да съм във вашата компания и на целия състав на Филип Кутев. 70 години правите юбилей. Честит юбилей! Благодарим! Как се чувствате? 70 години вече! Ами чувстваме се така почетени, както като кажем. Добре се чувстваме. 94-та година вие сте започнали работа в този състав. Аз лично да. Иначе ансамбълът е създаден 51-та година. Да. Затова всъщност 70 годишната беше миналата година, но поради обективни причини я честваме тази година. Но аз лично съм до 94-та година, вече даже ме срам да казвам от кога съм. Какви ще бъдат акцентите на събитието? Разбрах, че ще има 3 концерта общо. Да, значи много е важно да се каже, че трите. Това са 3 концерта, които са в 3 различни вечери, но 3 различни концерта. Не един и същ концерт, повторен 3 пъти, а 3 различни концерта с различни акценти, разбира се. В първия концерт акцента е предимно към нашето класическо така наследство, репертуара, който е създаван през годините, най-доброто, което е останало в ансамбъл Филип Кутев. Вторият концерт ще бъде с гости от наши колеги от ансамбъл Тракия, от ансамбъл Пирин. А третия концерт, който ще бъде всъщност на 20-ти в неделя, там пък също ще имаме гости, но вече продължителите на традицията, именно гости от музикалните училища в Котел, Широка лъка и от хореографското училище. И като в трите концерта, за мен е изключителна чест, привилегия и удоволствие да анонсирам тук и да обявя, че и в трите концерта гост солист специален ще бъде Петя Панева. А как я избрахте? Аз, доколкото разбрах, тя от една година общо си била в този състав. Малко повече от година бях тук, за което съм много щастлива, че сега отново ще имам възможност да бъда на една сцена с Филип Кутев. Вие как я избрахте? Ами, тази идея така се роди. Първо за това, защото тя беше известно време част от състава. Аз не я познавам много отдавна, може би от 2014 или 2015 година, както беше ученичка. Даже още от тогава съм и правил песни. И така, мислехме, че ще бъде добре за всички ние, ако тя, защото през периода, в който беше тук, бяхме затворени. И на практика тя не можа да покаже потенциала си и да се изяви в пълната си сила и светлина. И сега използваме възможността да ни бъде наш специален гост. Още повече, нали, с този успех, който постигна, с който всички сме много горди. Аз съм особено щастлив. А коя е най-ценната награда, която сте получили през годините? Не мога да кажа това, но най-голямата награда е да види човек от сцената усмихнатите лица и аплаузите на публиката. Защото това, което го правим, в крайна сметка, крайната цел е за публиката. И ще ни зададеш с какво ще изненадате публиката? Ами, за мен е изключително удоволствие, че и на трите концерта ще изпълня песни, които са специално аранжирани за самите концерти от Георги Андреев. Така че това ще бъде нещо ново за всички зрители, слушатели и много се радвам, че и сега ще може да ви представим кратка част от песните, които ще изпълним на концертите. Ами, хайде да го чуем тогава. Благодаря, много ви успех и на добър час! Yeah.
Чудесни сте, благодаря ви много. Само отново да кажем датите на концертите. Датите са 18, 19 и 20 февруари. Зала 1 на НДК. Началото е 19 часа. Заповядайте. Благодаря ви отново. Всичко най-добро пожелавам. А сега, Сашо, към теб. Благодарим, разкошно бе.